той използваше в досегашните мачове само един опорен полузащитник тази вечер срещу Малта. Сега хубаво центриране към Миланов. Георги Миланов успя да играе с топката, но тя дойде твърде далеч от него, за да може да я насочи по-точно във вратата на малтийците. С възможностите на тези състави, докато България има тотален контрол над разиграването. И сега този удар на Гаргоров доказва това. Начинът, по който беше осигурена възможността за нападателя на ЦСКА да стреля към вратата, показва превъзходството в техническо. Клейтън Фейл игра с глава, но не успя да изчисти добре. И сега Дяков. След това Будуров продължи движението на топката към вратата на Малта. Георги Миланов се открива от дясно, където е Радослав Димитров. Близо до него е Тодор Неделев. Именно към Неделев е това подаване. Удар на Неделев. Спасяване на Джастин Хабър. 30 на метра пробвам рефлекса на малтийския вратар Тодор Неделев. Добре беше насочната. Георги Миланов. Той се опитва да форсира тази атака с хубава комбинация с Минев. Миланов. Много добре беше разиграна топката. Бързо, с едно докосване. Всичко това се отразява зле на Малгалиери срещу него. Надигран от Ивелин Попов. Той центрира в наказателното поле. Топката е изчистена. След това Поповен изстрел на Радослав Димитров. Футболисти, разбира се, с изключение на вратаря Михайлов, са в наказателно, са в половината на Малта. Опитва се българския тим да насити се състезатели противниковото поле при толкова прибрана защита, при толкова прибран стил на игра. Близо до него е Ивелин Попов. Георги Миланов също се включва именно към Георги Миланов, насочена топката. Той за Попов! Ивелин Попов опита по много техничен начин да отвои аванса на България. И мисля, че ще бъде впрекнат, че късня и сега Ивелин Попов вече има предимство. Гаджев. Удар на Гаджев, рикошет. В тялото на Гаргоров. Удар от вратата. Будуров, добро включване на централния защитник. Радослав Димитров е дясно, зад него е Неделев. Центриране на Димитров, Гаргоров играе с глава. От сквадра Адзура в Палермо за цял матч. Ивелин Попов в наказателното поле. Връща топката към Гаджев. Той стреля. Рикошет в тялото на Джус. След това нов изстрел от дистанция на Дяков. Ъгов удар. Intercettato da Candreva che poi però sbaglia. Attenzione, Nedelef il sinistro, palla sopra la traversa. 7 minuti 20 secondi. Tutto questo dopo un pallone banalmente buttato via. Sì, non c'era bisogno di fare quella torsione e servire Abate qui. Controllo. Servito Manolev, sale anche Jordan Minev. Manolev cerca la conclusione sul fondo, memore di quanto fatto all'andata a Sofia. Popov prova l'accelerazione, Popov ancora, pallone per Tonev, Tonev, il sinistro di Tonev, Buffon in due tempi, grande intesa, grande giocata sull'asse Popov-Tonev, conclusione per nostra fortuna. Diakov il velo, Diakov ancora il cross dalla parte opposta, arriva Nedelef, il sinistro al volo, la deviazione, la grande parata di Buffon e non è gol, vorrebbero il gol i bulgari, no, il pallone non è entrato, prodezza di Gigi Buffon Buffon con i pugni, poi la girata, ancora la palla in aria, attenzione al colpo di testa Buffon, altra girata, altra conclusione e ci salva Thiago Motta sul tiro di Iliev. Quanti rischi, Rangelov vicino alla segnatura prima di Iliev, i due nuovi Antonelli, il cross di Iliev allontanato, il pallone al limite dell'area, ci ha provato Gadjev e adesso calcio d'angolo, a terra intanto Candreva, pronto il cambio. Allora subito dentro la storia. Sì, subito a storia. C'è Nedelef contro Abate, Nedelef, il tocco di Diakov, Nedelef, il sinistro, ecco quello che sa fare benissimo Nedelef. La conclusione con il sinistro, il pallone gira ma non a sufficienza per inquadrare la porta di Gigi. Attenzione perché ancora Popov
porta palla al limite dell'area, poi la cede a Gadjev che evita De Rossi. Gadjev, la conclusione senza tante pretese, palla sopra la traversa, ma di nuovo pericolo nella zona di Buffon. Abbiamo rischiato, pallone che entra in area, poi prova a coordinarsi Gadjev, colpisce non bene con l'esterno destro, palla sul fondo. Abate che chiede la sostituzione. Problemi per Abate, si sta scaldando Maggio. Forse per la Bulgaria, consulta il cronometro Velasco Carvalho, la deviazione di testa di Bonucci, poi il tentativo di Popov, palla sul fondo, finisce qui con un ultimo brivido per la porta. Топката към Георги Миланов, той напредва, оставя топката за Ивелин Попов. Той използва пространство пред него и стреля! Тупках топката коварно. Ето и първият точен удар на България в очертанията на датската врата в 42-та минута. Удар от около 25 метра на Ивелин. Няма засада. Сашко Тонев, срещу него Кяр. Тонев сменя посоката. Влиза на десния си крак. Тонев стреля! Аут! Хубава атака, нова хубава атака на България. Топката обаче е в краката на Ивелин Попов. Няма обаче никой в бяло. Там е Манолев, можеше да е пропуснен за Гаджев. Аут. Добра атака на България, отново отляво. Тонев. Сега Александър Тонев срещу трима в червено. Александър Тонев срещу по-бавния Симон Полсен. Тонев задържа и стреля. Не му остана малко физика и сила накрая да натисне този удар и да бъде малко по-силен и точен на Тонев. Неговата грешка. Сега Георги Миланов. Много добре. Не се получи. Топката обаче отново попада в неговите крака. Тонев стреля. Тонев няколко пъти се опитва да стреля. Този път беше точно, но слабо. Георги Миланов беше. Отдясно Станислав Манолев, в центъра на отбраната са Иван Иванов и Бодунов, а Ивелин Попов ще бъде изнесен напред. Сега Манолев стреля към вратата на Чехия. Още в първите секунди на матча Станислав Манолев отправя първият удар към противниковата врата. Дяков. Удар към вратата. Георги Илиев бе футболиста, който нанесе този шут. За чехите. За топката е Георги Илиев. Бодуров! Оу! Манолев се разминава близо до гредата. Бодуров бе докоснал топката. Миланов. Той се измъква. Отлична атака за България. Топката стига до Манолев. Ето го и неговото подаване! Пропуск! Георги Миланов се озова на великолепна позиция. Получи страхотен пас от Манолев. Добро двойно подаване между Георги Илиев и Георги Миланов. Пореден добър, красив момент за българския тим тук на Летна. Да се не изчиства, избива. Ето за такива статични положения говорехме, когато играем с човек по-малко. О, още един хубав удар. И ъглов удар в наша полза. Ето, живнахме малко и по трибуните хората. Футболистът на Любослав Пенев, абсолютно титуляри във всичките мачове, които Любо водеше отбора до този момент. Ето го това центриране. Иван Иванов стреля с глава. Топката минава в страни на около метър в дясно от вратата на Роман Березовски. Това може би е първото по-сериозно положение. Такова нещо. Лошото е, може би, че когато атакуваме, го правим с малък брой футболисти, трима, понякога четирима, не повече. Арменците са винаги повече от нас, има числено преимущество. Такива удари от дистанция също не са решени. Успя да стигне първи до топката и да отбележи така важния гол. Ето това е хубаво, въпреки че до този момент като че ли изпитвахме трудности в нашата игра да отбележиме такъв гол, който естествено ще промени действията на терена и уединия с необходимо високо пред вратата на Березовски и да организираме ето такива бързи атаки. Хубав удар на Рангелов, но топката, която му бе подадена от страна на Георги Миланов, ми се стори малко къса. Малко слабичка, малко по-бързо трябваше да стигне този пас до Рангелов, иначе той